Случаите чак от Америка. В ранни зори група от старци, облечени с обърнати кожуси, с големи тъпани, лопати, сопи и други предмети, обикалят селото. По обед се заиграват махленските хора, а вечерта събира всички на Мегдана за голямото селско хоро, около което играят старците. Колоритен е кокерския костюм в село Дъбене. Навущата са от бял домашен шаек, украсен с много черен гайтан и китки от разноцветна вълнена прежда. Бричът е също от домашен шаек, а на главата забратка кърманлийка. Хлопките, които носят кукерите от село Дъбене, тежат 40-50 кг. Кукерски колектив при читалище Христо Ботев, село Дъбене.